Знаеш ли, че акулите са съществували още преди на Земята да се появят първите дървета? Най-ранните фосилни следи от техни далечни предци датират от преди около 450 милиона години. За сравнение, първите истински дървета се появяват десетки милиони години по-късно. Това означава, че акулите са плували в древните океани още преди динозаврите да стъпят на Земята. През своята дълга еволюционна история те преживяват няколко масови катастрофи. Способността им да се приспособяват им помага да оцелеят при огромни промени в климата и океаните. Днес съществуват стотици различни видове акули, от съвсем малки до истински океански гиганти. Те не са просто хищници. Те са живо доказателство за невероятната устойчивост на живота. Абонирай се за Неудържим и откривай по нещо невероятно всеки ден.